Здравейте! Днес ще говорим за геометричната фигура окръжност и нейната дължина. Нека в равнината е дадена точката О да се построи от точка Б в същата равнина, която е на разстояние 2 см от точката О. Ще си построим една отсечка с дължина 2 см, на която единия край да е върху точката О, а другия край ще е търсената точка Б. Дали обаче това е единственото място, на което би могла да бъде построена точката Б? Очевидно не. Всички тези точки са на разстояние 2 см от точката О. Те образуват геометрична фигура, наречена окръжност. Геометрична фигура, образувана от всички точки, равно отдалечени от дадена точка, се нарича окръжност. Дадената точка е център на окръжността, а разстоянието от центъра на окръжността до коя да е точка от окръжността е радиус. В нашия случай радиусът е 2. Разстоянието между две точки на окръжността е хорда. Ако хордата минава през центъра, тя е диаметър на окръжността. Диаметърът разделя окръжността на две равни части, а диаметър е отсечка, свързваща две точки от окръжността и минаваща през центъра. Отсечката ОЕ е радиус, ОД също е радиус, т.е. диаметърът DE има дължина 2 пъти радиуса. Нека имаме 2 радиуса. Тези радиуси отсичат от окръжността две части. Такава част от окръжността, която е заключена между два радиуса, се нарича дъга или арка. Ето примери от бита. Такива предмети, които имат форма на окръжност, са гумата и каплата на велосипеда и хълките, а спиците на велосипеда са радиуси на тези окръжности. С линийка не можем да измерим дължината на окръжност, но пък може да вземем един конец, да го наложим около окръжността, да го откъснем, развиваме и така бихме могли да измерим дължината. Ако измерим и диаметъра и наложим диаметъра върху дължината на окръжността, виждаме, че диаметъра се нанася 3 пъти и малко върху дължината на окръжността. Това малко не е относително малко. Установено е, че частното на дължината на окръжността и нейния диаметър е конкретно точно число 22/7, приблизително 3,14. Това число се нарича Адолфово число, бележи се с гръцката буква Пи. 14 март е ден на числото Пи. Така установихме, че дължината може да бъде намерена като умножим числото Пи по диаметъра на окръжността. И тъй като диаметъра е 2 пъти радиуса, дължината на окръжността е 2 по Пи по радиуса или пък Пи по диаметъра. С буквата С се отбелязва дължина на окръжност, Пи Адолфово число, R радиус на окръжността, D диаметър. Да решим една задачка. Намерете дължината на окръжност с радиус 2 см.
Геометричната фигура е начертана, единиците нямат нужда от превръщане. Следващата стъпка е да напишем подходящите формули. 2 са формулите за дължина. По-удачно в този случай е да използваме първата формула, защото в нея има радиус, както в нашата задача. Заместваме си дължината. Ние знаем, числото 2 си е 2, π е 3,14, r е 2. При сметнато на ум 2 по 2 е 4, по 3,14, 12,56 е дължината на тази окръжност. Тук компютър е пресметнал 12,57. Разликата идва от закръглянето на числото π, тъй като то е една безкрайна непериодична десетична дроб. Друга задачка. Намерете диаметъра на окръжност с дължина 18,84 см. По-удачно е да използваме втората формула, тъй като тя показва връзката между диаметъра на окръжността и нейната дължина. В случая търсения диаметър е неизвестен множител. Ще го намерим като произведението разделим на дадения множител. И получаваме така, че диаметър е 6 см. Дали бихме могли да намерим дължината на дъга? Нека да вземем някаква дъга. И тази дъга ще бъде между два радиуса, които сключват помежду си ъгъл 180 градуса. Тъй като 180 градуса е половината от 360 градуса едно завъртане и дъгата между двата радиуса ще е половината от дължината на цялата окръжност. Ето конкретния пример. Дължината на окръжността е 12,56, а дължината на дъгата е 6,28. Нека ъгъла между радиусите да е 90 градуса, тъй като 90 градуса е 1/4 от 360 и дължината на тази дъга е 1/4 от дължината на цялата окръжност. В случая дължината на окръжността е 12,56, а дължината на тази дъга е π, което е 3,14. Може да проверим това и с 36 градуса, защото 36 е 1/10 от 360 и лесно се дели на 10. Получи се 1,26 е дължината на дъгата, което е 1/10, разбира се, закръглено от 12,56. Благодаря за гледането.